Прочете страничните ефекти и реши да не пиеш лекарството. Възможно е да си разбрал грешно най-важната част от листовката. Като магистър фармацевти често виждаме пациенти, които виждат дълъг списък с нежелани лекарствени реакции и приемат, че всичко това непременно ще им се случи. Ето защо е добре да знаем, че термините имат точно значение. Честата реакция може да засегне 1 на 10 души. Нечеста пък означава до 1 на 100. Рядка означава до 1 на 1000, а много рядка означава до 1 на 10 000. И също нещо важно. С неизвестна честота не означава автоматично много опасно. По-скоро означава, че наличните данни към момента не позволяват честотата да бъде изчислена надежно. Разбира се, дори една рядка нежелана реакция може да бъде сериозна, но е хубаво да знаем, че честота и тежест на реакцията не са едно и също. Затова и не гледай само колко страшно изглежда списъкът. Провери по-скоро кои симптоми изискват бърза реакция и дали самият ти имаш фактори, които увеличават риск. И не спирай лекарство само на база прочетеното в листовката. Защото листовката дава важна информация, но лекар или фармацевт я слагат в контекст. Ако искаш да научиш как да четеш листовката на лекарствата и кратките характеристики на продуктите като професионалист, може да изгледаш ето това мое видео в YouTube канала ми. И може да се абонираш за още научно проверена информация относно лекарства и добавки.